Здравейте, вие сте с Портрети на лекари. Днес ви представяме доктор Младен Младенов, специалист, акушер, гинеколог, мамолог с над 25 години опит. Здравейте, доктор Младенов. Здравейте, добре дошли. Благодаря ви за гостоприемството в първа АГИЕ Света София. Кажете ни в началото, със сигурност е любопитно за всички, вие сте едно от най-изявените имена в своята област, в своята специалност. Как се насочихте обаче към медицината, спомняте ли си? Да, беше отдавна, но си спомням, защото аз съм от лекарско семейство. Майка ми е лекар, баща ми е лекар, така че не съм имал много колебания в началото на живота си, когато още бях ученик, така че може би още от 8-9 клас имах тази идея и после полека-лека нещата се случват. Кандидатствах медицина, приехаме, завърших, специализирах в тази болница и до ден днешен съм в тази болница, така че съм свидетел на вече почти 30 годишна стана историята на моята професионална кариера в медицината. Не сте имали колебания някакъв момент, в който аз не случайно попитах, спомняте ли си, защото много често има един такъв момент, в който, за който хората се сещат, в който точно това е конкретният момент, за който са решили, взели са решението, това да е тяхната професия. Но вие казвате, че не сте имали колебания. Абсолютно не съм имал. Интересно ми е било винаги всичките дялове на медицината и това, което включва човешкото познание въобще. А медицината е доста обширна като познания и не изисква множество знания в различни области. Така че да, хем е интересна, хем е полезна и хем е удовлетворяваща. А конкретно акушер-гинекологията, кога взехте решение да се насочите към тази специалност? Тук е по-сложно, защото баща ми е неврохирург и някъде до четвърти курс медицина имах идеята да продължа в тази сфера. Но след това някак си акушерството и гинекологията наделя като интерес. И след като завърших, започнах специализация акушерство и гинекология. В интерес на истината, неврохирурга е доста обвързан с високотехнологична апаратура и работа в много специализирани клиники. А те в България са малко, т.е. много по-малко места можеш да работиш и си обвързан с доста повече зависимости. Докато акушерството и гинекологията е доста по-широка като възможности за работа и не изисква чак толкова високотехнологично оборудване в някои нива. Вашето име се свързва с реконструиране на гърдите след прекаран рак. Как дойде пак това? Точно в... Още от 2000-та година имах интерес към тази тема реконструкция след хирургични интервенции. Тогава шеф на клиниката ни беше професор Васил Маринов, който е един от доените на онкопластичната хирургия в България и органосъхраняващите операции. И всъщност имах шанса с него да работиме и да имам един силен гръб, за да мога да се профилирам. Като профилирането стана чрез посещаване на множество курсове, уъркшопи, конгреси, които касаят темата реконструкция след оперативни интервенции върху рак на гърда. Това между другото е интердисциплинарна тема, защото пластичните хирурзи предимно работят. Но когато работим едномоментни реконструкции, тогава общо взето важно да има квалификация в целия екип.